фанте бомо първа. Мини тенис. Олини Копър, Анко Олимпия. Вече, Анко, са щири, сам те. Третие до четвърто место, Матиц Хрибар. Радиец! Като почакай да се послика, като здравен. Прав тако Бенямин Борлини Копер. Браво, Бенямин. Друго место, Янеш Матко. Браво, Янеш. Ти се сам замеш, това време. И поновно свагавалец, Лука Печаят, хоче. Браво. Честитка. Ево, запаја едно скучно фотко. Први па други на среда, просим, први па други.